Здравейте, хора! И днес ще напиша едно име от един коментар от моето видео, което съм написала. Там написах моето име и ви го знаете. И който иска може да напише и ще напиша тук името му и ще видя колко струва. Такова е това приложение. Или игра, не знам какво беше. И вижте какво е името. Чакай. Ето това е името. И да видим. Ами този, който се казва така и може да има много други, или този, който го е написал в коментарите. И ето колко струва. И чао, хора! И може да я напишете своите имена и аз ще направя видео за едно от тях и така. И чао!